кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Една от репетиционните зали в Дома на културата в град Сандански бе напълно обновена и ремонтирана. Дългоочакван от всички ръководители на школи и ентусиазирани деца е бил ремонтът именно на камерната зала, която след ремонта е станала още по-приветлива и светла. За ремонта разговаряхме с Валентина Станкова, която също тренира своите възпитаници от танцова формация Хоуп в тази зала. Наистина камерната зала се използва изключително интензивно, но тя не е ремонтирана от създаването на Дома на културата. Наистина говорим за много години назад, в които не беше правен абсолютно никакъв ремонт на тази зала, а през нея минават почти децата на целия град Сандански, не само и на общината. Всички състави, които репетират в Дома на културата, се обучават в тази зала и наистина имаше нужда от не само освежаване, а обновление. Така че предприехме тази стъпка, наистина ентусиазирани и щастливи, че ще се случи. Залата в момента е изцяло обновена, сменена е подовата настилка, поставени са огледала за репетиция, които преди изобщо ги нямаше. Сменени са, абсолютно всичко е боядисано, ремонтирано, съответно поставени са и стънки за балет, за репетиции, нови пейки, нови закачалки от началото до края и така да кажем залата наистина блести, чисто нова и очаква с нетърпение децата, които репетират там. Успяха ли вече някои от тях да влязат в нея и да проведат тренировките си там? Да, вече много интензивно се репетира и наистина се вижда, че хората са щастливи и доволни, защото, както ви казах, тя беше в изключително лошо състояние. Аз лично също съм тренирала, от дете съм тренирала там и знам, че наистина не са правени никакви промени, затова така пристъпихме към това решение да подновим залата и тя наистина вече да имаме две модерни оборудвани танцови зали, които да се използват от децата на града. Нещо друго в Дома на културата, има ли нужда от така спешен и належащ ремонт и предвиден ли е такъв? Ами, все още има доста помещения, които имат нужда да бъдат ремонтирани. През изминалата година ние ремонтирахме и фоайето на Дома на културата, което е от към задния вход. Също беше с изключително лошо състояние. Поднови се и там подовата настилка, освежи се леко, сложихме картини, нали, неща, които наистина така, когато влязат децата и ръководителите, да се почувстват, че наистина са на едно място, което е за творене на изкуство. Всички ръководители на школите към Народно читалище Отец Паисий 1919 град Сандански са изключително щастливи от ремонта на залата и ще провеждат тренировките си там с още по-голям ентусиазъм и радост. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.